Уважаеми господин Председател, уважаеми господа вицепремиери, уважаеми госпожи и господа министри, уважаеми дами и господа народни представители! Аз ще си позволя да Ви кажа защо съм гласувал отрицателно, като прочета нещо, което е написано от директорка на областна болница. Чета: „Аз мисля вече, че няма значение кой ще е и какъв е. Има значение дали има мандат за реформи или мандат за фалити, а това, че системата е в колапс, е ясно. Следват няколко числа, които тази болница трябва да плаща, няма да ви занимавам с тях“, и продължава: „Да сте чули, че лекарите и сестрите не стигат, че се продават дипломи, че никой не иска да започне работа в областна болница, защото там се лекуват най-тежко болни. Има ли значение как ще се казва министърът“, продължава в това писмо. „Ако няма воля за спешна реформа, другото е Враца, Ловеч и това е само началото. Благодаря.“ Благодаря ви, уважаеми господин Аврънков.